Колкото си по-известен, толкова повече се вслушваш в съветите на хората около теб. Това е така, защото колкото по-нависоко си стигнал, преминал си дългия път от дъното, изкачвайки стълбата на успеха, вложил си време, енергия, посветил си се, за да достигнеш до този успех, толкова повече ти се страхуваш да не губиш. Българите не сме пословични с любовта си към екипните спортове. Ние смятаме, че сме ярки индивидуалисти, самодостатъчни и знаещи и можещи. Не е така. Никога не е излишно да потърсите съвет. Дори само да чуете съвет, извлечете полза. Това е формулката.